Някакъв рап да праскаме за чудовище и кървища. Бате, когато кажеш, каквото кажеш, сей се, аз директно изригвам, бате, и изригвам, бате, и правя Йоу, и така започва драка, пълнолуние, вятър, това е хорор театър. Вечерта, в която се завръща с вяра. Вярата е няма със злоба по-голяма, като сянка в мрак вървя по тротуара. Запалям съм цигара, продължавам в играта. Представлявам хип-хоп на молекулярно ниво, като мощен микроскоп да ти покажа какво що. Механизма май работи и MC-то си поботи по ноти. Роботи, БГ рап киборг, глас мегаборг, завъртян си във вортекс. Целта е в обсек, патрона е изстрелян. Знай, това е кодек, правилата определям, точни като Ролекс. Ако си намерник, знай, ще оцелим, редуцирам те до прах. Градивни частици, размахна русомах, реконструира твоите спици. Подлежиш на модулация, ако в рапа си инстанция, аз ще бъде институция. Гето радиация, опърва цялата индустрия. Селото изток, мъжеството на войната, надалече и наблизко се е разруха по земята. Огромен, върховен, безподобен, нехъсен, назлобен, незаконен. Аз от рая съм изгонен, но пък нося велец коронен. Разпределяме нещата като нощта и светлината. Аз нападам божествата, на всички режа им главата. Успявам да наделявам, усъкътявам, осквернявам. Храмове като храмове покорявам, пожарявам. Зад себе си единствено объркан ред оставим. Дори и на небето седмо важи правилото следно. Абсолютно всичко е тленно, тоест не е свещено. Въздърхвам, пророчства да вмъквам, завинаги оставаш ти така. И мърваш, кодиран, директен, завинаги строго секретен. С запалената факла атакувам аз от мрака. Тъмния легион, алфа както обикновено. Създанието е в черно, измъчвам аз мъчително, за мнозина отвратително. Умението е хората галянс, това е рап възкръсване. В огъня хвърлям те кошмарите за връщане. Хората галянс, това е рап възкръсване. Хип-хоп, Брусли, има ли трусани? Хип-хоп, Брусли, има ли трусани? Хип-хоп, Брусли, има ли трусани? Аре,